Това е един от най-хубавите дискове в света за метал. Верно ли бе? Давам гаранция лично аз с това работа. Не един България. Повтарям, произведено в България Не съм улица. и не работя с китайски бокуци. Вижда ли си ясно? Не един България. Да бе, Байгич, вижда се ясно. Така, голямо патриотин си. Бравус, ачко сум. Аче мене. Ама дай сега да го пробваме. Айде, парижи малко с него, жена ти ще снима. Айде, малито се. Бодиолче, снимай да видят хората, че мога да се разчита на този диск. Строи го е тук. Благодаря. Сега, иди да снимаш там от далече. Снимаш ли? Ама Байгич, защо съм ли чегова? Иде тай мачоджум. Не дай си Боже да фръкне някой изкър към пишката. Ще я направи пожар в блока, малито се. Домо. Започва. Същата марка. Същата. Произведено в България. Не работя с китайски бокуци. Малито се, иде гол. Ой! Лечко! Внимателничко! Байгич, не да му! Ой! Готово. Без да се щупи. Произведено в България. Ела да видят хората. В случая напасвам желязна Не съм улица. рамка на врата. Желязна врата. Вижда ли се тук? Ето как реже. Говориме за 5 мм. Вижда ли си как реже? 5 мм железна рамка на врата. Още веднъж повтарям. Произведено в България, не работя с китайски бокуци. Край! Доволен съм. Браво, Байгич, ти си голям патриотин. Остава и за депутатин да се активираш.